гледам и към времето. Да повторим отново. Вълнение, кой знае какво в морето, не се очаква нещо извън нормалните рамки. Не, 2-3 бала за сега, мисля, че няма да... Което е много важно за хората, които ще работят по въпроса с унищожаването. Надявам се, това вълнение да не създава проблеми. Да. Добре, започваме новата седмица. Учениците вече са на училище. Общо взето есенния сезон си стартира. Как обаче ще посрещнем есента? Какво време ни очаква? По-хладно е сякаш от последните няколко дни. Да, сутрин е хладно, но пък през деня се радваме на доста високи температури. През повечето дни, разбира се, в дъждовния ден в събота не беше чак толкова топло, но тази седмица температури между 23 и 28 градуса. През уикенда дори има изгледи с температури около 30 градуса. Този уикенд е дълъг, сякаш има празници повече, така че мисля, че ще могат хората да се насладят на хубаво време в по-голямата част от страната. Отново, традиционно, все още не е свършило лятото. В планинските райони, главно в Югозападна България, след обяд, купеста облачност, изолирани краткотрайни валежи, на повече места в сряда. 22 септември. Празничен ден, събират се, как се падат, от четвъртък, петък, не, петък, петък, събота и неделя. Да, три дни. Почивни дни. Хубаво време. За сега изгледите са за добро време през уикенда. Малко сякаш има индикации за повишаване на вероятността за валежи в неделя след обяд, но е далече, за да сме сигурни, че ще се случи. Не са толкова силни сигналите за това. Обаче има предупреждение за силни ветрове и проливни дъждове, които удрят Западна Европа. Това ще достигне ли до нас тук? Не, ние оставаме в... Остав на спокойствието. Да не го казвам така. От метеорологична гледна точка вижда се, че над Европейска Русия има обширен антициклон. Ние оставаме в неговата южна и западна периферия. Това държи бурите далеч от нас. Не, че няма да мине някое смущение, има опашка на фронт или нещо такова, но няма да има сериозно понижение, чувствително понижение на температурите, нито пък съществени валежи очакваме през тази седмица. Това, което се случва, акцента на тези бури е, че в циркулацията на циклона, който е над... Северо-Западна Европа, близко до Скандинавския полуостров и Великобритания. В неговата циркулация се включва бившия ураган Ли, който вече няма характеристики на ураган. Той се включва в тази циркулация и внася допълнителна енергия, което ще интензифицира атмосферните явления в тези райони. Доста силни ветрове, доста по количество дъжд ще има през следващите дни в Великобритания, в Франция, в страните от Бенелюкс. Но България не е в епицентъра на това климатично събитие. Не, Западна Европа остава. При нас няма да стигне това. Добре, и на финал на нашия разговор есента. Кога ще усетим, че е настъпила вече с дъждовете си, с красотата си и с по-хладното време, да? Хладни сутрини, но за сега не хладни дни. Астрономическата есен настъпва на 23-ти, ако не се лъжа, в 9 сутринта, някъде около 9-10 сутринта. За сега оставаме по-скоро с лятно време. През следващата седмица не, че няма изгледи за такива процеси, но все пак сравнително високи температури като цяло през седмицата ни очакват. Няма да са по 30 градуса, вероятно, но все пак. Много ти благодаря за това, че беше тук. Очакваме ви отново, дали ти или някой от колегите, да ги поздравиш специално от екипа ни и до нови срещи, успешна седмица с по-хубаво време. Имаме и почивни дни тази седмица. А на твоето място веднага каня госпожа Екатерина Генова.